Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с мене Юри и нашата информационна рубрика Време напред. И така, в днешния ден това, което можем да кажем е, че Русия доунищожава украинските формирования и техники, които са в района на Работино. Днеска дойдоха много интересни апдейти от гледна точка на това какво представлява самото бойно поле. И аз ще ви покажа, тъй като не съм ги нанесъл на нашата карта, ще ги покажа само набързо, за да видим за какво става въпрос. По принцип, като цяло, информацията не е по-различна от предните дни, затова само леко ще споменем и оттам нататък ще тръгнем по другите, така да се каже, новинки. И така, първо, нека да покажем работинският подстъп. Виждате, синята зона е тази зона, която в момента е така наречената сива зона и където се водят предимно бойните действия. Да, има сива зона между синята и между бялото, но в общи линии, да кажем, има червено, има сиво, има синьо. Синьото се води, че са украинските формирования след са го взели след наемането на новата контраатака. Сивото е сива зона, червеното е руската част, зеленото е старата отвоюваната територия, която украинците са отвоювали. Червените чертички обаче, скъпи приятели, са нещата, които представляват окопната система и така може да видите в момента това, което виждате е около оръжайни, съжалявам. Това е оръжайнския подход, така да се каже. Вижда се много ясно, че в общи линии украинската страна още не е започнала да се бие с окопите. Тоест, това дори тук не е първа отбранителна линия, това е пред отбранителната линия и се вижда, че украинските формирования в момента изпитват затруднения дори с нея. Оттам отиваме на следващата линия, а именно на Работино. Ето го Работино какво представлява. Виждаме колко дълбоко е построена отбранителната линия на руснаците и по какъв начин тя представлява. Ето защо и около Работино в момента се е толкова трудно на украинските формирования да пробивят. Вижда се ясно, че окопите, които са взети, част от окопната система, която вече е под контрол на украинските формирования, друга част, огромна част обаче, руските формирования, виждате колко изнесени горе, нагоре са и в какъв удобен джоб навлизат сами украинските формирования. Аз мислих днес да успея да е прехвърля на нашата карта, но за мое огромно съжаление, просто наистина нямах възможността в рамките на деня да ги направя тези неща. В общи линии това, което искам да кажа е, че руските формирования много добре си построили окопната система в тяхната зона, а именно ето тук и ето тук е построена много добре окопната система. И това предполага, че украинците, ако трябва да влизат, наистина следващият вариант, който трябва да избират, е да продължат надолу. Ние вчера това нещо го говорихме. Новопокропивка. Трябва да продължат към нея. Другата окопна система, която са изградили руснаците, ето тук. Доста сериозно е направена като ешелон. И вече тук е следващата окопна система. Тоест, може да се каже, че са фокусирали руснаците около тази линия и около тази линия, а тук е изнесена. И това, което ще се получи, е наистина изключително неприятна ситуация за формированията на украинската страна. Също днеска обаче под Работино се забелязва много интересна тактика, която руснаците започват в близки. Тоест, не знам дали това съвпадна с пристигането на момчетата от ВДВ. Аз преди няколко дни сложих такъв пост, в който казах, че част от момчетата на ВДВ са тук. И веднага след това, в тези няколко дни, в момента са силно активизирани бомбопада, така да се каже. ВКС започнаха да се активизират. Днеска дойдоха кадри от тези събития. Кадри, които са снимани от украинската страна. Доста интересни и епични кадри са. Именно пристигането на ФАП-500 в далечината. Ето, виждате за какво става въпрос.
Руснаците промениха тактиката относно ползването на ФАП 500 с гледна точка на това, че не го приемат за насилие. С гледна точка на това, скъпи приятели, че наистина пилотирайки бомбата, можейки да пилотира и да преминава разстояние от 40 км, наистина на руската авиация не им се налага да влиза близко в фронтовата линия. Все пак, ако трябва да сме реалисти, нека да видим колко са 40 км, за да се направи сметка. Ако трябва да бомбандират тук, виждате откъде горе-долу пускат ракетите, т.е. от Чернигивка. Примерно от тук я пускат. Това, което обаче е от тук се пускат тези фабове. Това, което обаче можем да кажем спокойно, скъпи приятели, е, че наистина руските формирования взеха взимат най-доброто от гледна точка на това, знаеки с какво разполага опонента му. А именно, в момента украинската страна няма адекватна противовъздушна система. Руснаците буквално си доминират във въздуха. С въртолети К-52 буквално се придвижват плътно до фронтовата линия. Ако трябва да огледаме, примерно, ракетата Вихър, сега, след модификацията казват, че спокойно може да стрелят до 15 км. Старата модификация е 8 км. Тоест, въртолетите Вихър, примерно, могат да действат ето от тази зона доста спокойно. Чакайте само да го направим. Айде да го направим с този маркер. Тоест, ако трябва да работят въртолетите с вихър, ракети, спокойно могат да си действат ето от тази зона. Тоест, това, което трябва да се случи е, че самия въртолет може да се придвижва плътно, почти плътно до фронталната линия и едва там да работи. Както виждате от целият и контрофанзивен момент, до сега руснаците са изгубили само един въртолет К-52, което показва, че наистина превъзходството на руската армия е тотално в момента. Така че ние, това, което аз очаквам е, че комбинацията от К-52 ФАП заедно с реактивна артилерия наистина е изключително смъртоносна. Сега, дали ще имат F-16, които ще дойдат? Аз направо не мога да... Значи F-16-ките ще имат изключително много голяма тежка задача. Тъй като тези, противорадарните ракети, не знам с какви ракети ще ги ползват. Дали ще ги ползват с противвъздушни цели, дали ще ги ползват с противорадарно оборудване. Изобщо ситуацията ще стане много напекана, тъй като ако трябва да ги използват като противорадарни ракети, ще трябва да ги докарват близо до фронтовата линия и да стрелят. Ако ще трябва да ги докарват, примерно да ловуват тези К-52, могат да си позволят малко така, да кажем, по-голяма свобода. Но ако ще трябва да ги докарат, примерно, за противорадари, руските радари, примерно, можем да предположим, че са изнесени на една така доста по-добра далечина от фронтовата линия. И американски F-16 ще трябва да се приближава доста плътно. А пък руското ПВО има радари, които са с по-голяма далечина на действие. Отделно руснаците ще дигнат и Су-35, и Су-30 да си пазат алигаторите, така да се каже. Така че наистина много интересно ще стане от тук нататък. Да, тези дни се забелязва някакъв опит за тактика, с който украински Су-27 влизат, отработват и излизат, вследствие на което два от тези Су-27 бяха сбити. Един Су-25 също беше сбит. Изобщо като цяло, глобално казвам, украинците наистина не им достига въздушно превъзходство във въздуха. По принцип, това е най-големият проблем за мен на украинската армия. Това е най-големият проблем на натовското командване, че те сравняват как са били пробили иракската линия, но никой не казва, че тази иракска линия е пробита след изстрелване, например, на 6000 тонховки и след 10 000 часове авиационни удари, които са извършвани преди това. Тоест, искам да кажа, че тук в момента нито Русия е Ирак, нито Украина има този ресурс, с който имаше великата натовска коалиция.
Така че идеята е, че наистина украинската страна буквално в момента с това въоръжение, което им е дадено, а то не е най-доброто, което би трябвало да имат, е по-скоро наистина утилизират голяма част от населението си украинците. Тоест, днес имаше едно изказване на един сенатор, аз няма да го публикувам тук, ще го сложа в телеграм канала си. Надявам се да влезете и да го видите. Ще го сложа след предаването. Там той казва ясно, че аз даже мисля, че съм го публикувал, извинявам се, най-големият му плюс е това, че за наистина много ниска цена успяват да възпират, т.е. да разрушават Русия. Т.е. идеята ни няма да победи, Украина няма да победи, ние знаем, че няма да победи, въпросът е възможно най-дълго да забавим руската страна. И така, в общи линии, това е което исках да кажем за Работино. В момента украинските формирования сами по себе си така доста тежка ситуация и ги очаква. Погледнато реално, за мен е, пак казвам, нещата, които сме говорили от началото на седмицата, си остават в сила. Опити за напрежение върху първата отбранителна линия. И така, отиваме на следващият подстъп, където има раздвижване, именно на Времевския подстъп. Това, което можем да кажем е, че украинците с днескашна дата се опитват да разширят този плац и се водят някакви такива атаки в опити за разширяване. Говорили сме го, за да можем да тръгне някакъв смислен опит за зачистване на тази зона, трябва поне ето така украинците да вземат, наистина, ето това нещо да го вземат и да стане под техен контрол, за да може спокойно след това да си направят штурм на населеното място. Сега виждате в оная снимка, тук някъде започват руските блиндажи, още повече, че руснаците на този етап изобщо не се чувстват некомфортно в високите части, така че със сигурност ще ги бият с артилерия през това време. Така, това е, което можем да кажем по това направление. Иначе кадрите, които пристигат днес от направлението, са следните техники по пътищата, унищожаване на голяма част от тези техники, пътувайки по пътищата. Днес има един много дълъг клип, аз мислих да го пусна, за да се покаже ясно за какво става въпрос. Виждате, бредлита продължават да горят, новодошли бредлита, запуснати за атаката. Изобщо като цяло, в момента наистина много тежки загуби за украинската страна. Ето и този горящ танк го доказва. В общи линии какво виждаме на клипа? Виждаме войници от ВСУ на бронетранспортьор се опитват да достигнат до танка, като стрелят по пътя, където се виждат мини. Сами може да си направите сметка, минирано поле, ако от срещната страна в момента, нали, на клипа това е ме провървяло на тези, че няма, е нямало сигурно дрон или нещо такова, иначе с тази бавна скорост спокойно може да прилети, да си прилети към БМП-то, да си прилети артилерийски снаряд. И вижте, принуждават ги просто, окей, стигат до някъде и сега ги принуждават, какво правят украинските формирования, тръгват през поляната и малко след това се получава взрив. Така че, наистина, идеята каква е? Това, което искам да кажа, е, че наистина украинците буквално са вкарани в огнен чувал и от всякъде ги бият с всякакъв тип техника. Дори и танковете почнаха да бият по укрепленията им от скрити зони. Тоест, танковите не се налагат да излизат в, така да се каже, в бика. И другото нещо, което е 6 опорника, днеска слабо, но все пак върват напред. Аз няма да променям картата, тук достатъчно дълго сме говорили. 6 опорника в Купянско направление са преминали от страната на руските формирования. Сега, днеска дойде изключително интересен материал за Клещивка. Има го публикуван на стената ми, 6-минутен материал. Става въпрос за битки. Ето в, така като го гледам, ето около тази траншейна система, но някъде тук става въпрос, битката става въпрос за ето тази
зона, мисля, че е на клипа. И така, любопитното е това, за да си го представим всички, ако не сте го гледали клипа. Това е толкова любопитно, че дават как украинци, отиват т.е. става ротация на един пункт. Обаче руснаците вече са взели пункта, а украинците никой не им е казал, че руснаците са взели пункт. И какво става? Първият човек, който минава, първият украинец минава отзад зад пункта, аз не мога да го пусна поради насилието, в него първият човек, който минава, той си минава отзад зад руснаците, все едно, че руснаците са украинци, те са двама руснаци в този пункт. Руснаците нищо не отреагират. Идва втори човек, той влиза вътре в окопа и те го застрелват. Руснаците го застрелват, този човек, който влиза вътре в окопа пред тях. Веднага след това обаче руснаците, започвайки да стрелят по другите, явно там са вика кряка това, това, не знам точно какво ста, украинеца, който вече е подминал този, укреп район, започва да стреля той по своите и почва да фърля граната, т.е. димек, той почва да прикрива руснаците. И докато тече тази цялата заваруха, както се казва, те не могат да се разберат кой е руснак, кой е украинец и накрая, дали съответно ените, които бяха останали по-далеко, да кажем, примерно в ето тази зона, едните четиримата избягаха, другите двама седнаха и започнаха да си говорят с руснаците и се предадоха. И най-интересното е към момчето, което седи на дрона, че коментира по този начин, много интересно коментира цялото събитие. Така, съжалявам, извинявам се. Интересни, наистина, доста интересни събития от фронтовата линия. Ами аз смятам наистина с това нещо днеска да приключим за картата и да продължим по малките новинки, така да се каже, които са интересни. Виждам, че все повече от вас представляват изключително голям интерес новинките. Тук е място също така да ви благодаря на всички, които ме подкрепяте. Само да кажем, скъпи приятели, вчера за втори път преминахме 1000 гледания, 1000 часа гледания, за което ви изключително съм ви благодарен. Това показва, че клиповите са интересни и вие ги гледате доста дълъг период от време. За което още веднъж благодаря ви много за това, че оценяте всичко това, което го правя. Истината е, че, скъпи приятели, аз съм казал, за мен е изключително обидно българските медии да правят този тип новинки, т.е. този тип новини и наистина да не дават информираността на българския народ така каквато е. И така, скъпи приятели, почваме с сета новинки, а вие, между другото, ако искате канала да расте и все повече хора да се абонират за него, имате много лесна мисия, която трябва да правите. Първо, трябва да сте абонирани за канала. Второ, трябва да го разпространявате, трябва да го лайквате и най-вече може спокойно да го коментирате. Между другото, тук е момента да кажа, че предвиждам, само да видим, нека малко още да падне летния сезон, предвиждам формата да се промени малко, за да може веднъж седмично и вие като мои зрители да взимате участие. Сега не съм измислил точно как ще го направя, имам мерак да направя, ще споделя идеята си и ще очаквам от вас подкрепа. Имам така голямото желание да направя от вас, хора от вас да ми задават въпроси, но въпросите да бъдат в видео формат. Т.е. всеки от вас, който не го е срам, може да направи кратък въпрос, да го изпрати в телеграм канала ми като видеоклипче. Съответно аз ще си го сваля и ще го пускам тук този въпрос и ще започна да отговарям. Това ми е идеята, която я имам за сега. Ще се надявам и от ваша страна да бъдете малко проактивни, но искам още малко зрители да насъберем. Искам още малко така да стане малко по-хладно, за да може да си седим по къщата, така да се каже, и да си направим тази уютна обстановка. И така, скъпи приятели, започваме с малките новинки. Първата малка новинка, която искам да споделя с вас, е от Bloomberg. И така, надеждите за решителен пробив на въоръжените сили на Украина тази година избледняват, споделя Bloomberg.
При липсата на значителен напредък, така, преди настъпването на зимата, САЩ може да прекратят активна подкрепата на Украина, а Европа не е в състояние да осигури на Киев всичко необходимо. За повече от 2 месеца контранастъпление Киев успя да постигне само тактически успехи срещу дълбоката отбранителна руска линия. Прозорецът за по-нататъчни големи действия се стеснява, пише още в изданието, в тази статия Bloomberg. Европейските служители са загрижени, че за президентът Байден може в крайна сметка да се опита да тласне Украина към преговори, тъй като Съединените щати започват активна предизборна кампания през следващата година, заключава тази публикация в Bloomberg. Така че виждате, Bloomberg да се каже, отписва украинският казус вече като такъв. Сега отиваме към следващата медия, която съм избрал в тон на това. Билд, дойде дъждовен ден за германската икономика, която е на ръба на колапса. Така се казва в тази статия. Германските компании са принудени да намалят производството, конкурентоспособността на някогашната силна индустрия е паднала до най-ниското ниво през последните 35 години. Няма достатъчно квалифицирани работници и стажанти. Правителството също не помага. Самите политици се объркват в новите правила и продължават да създават все повече бюрокрация. Пише вестникът. Ситуацията е толкова зле, че може да се спре дори повишаването на лихвите, смятат експерти. Германия дълго ще помни добре охранените времена, когато евтиният руски газ осигури на германската икономика хегемонията на Европа. Сега трябва да плащаме за политическите си амбиции и недълновидност. Това пише в тази статия на Билд. Тоест, Билд сами признават, знаете, Билд са близки до властта, сами признават, че са германската икономика отича и че това, което всички банки, не само банки, а и целия свят, икономическите анализатори показват, че немската икономика страшно много страда, вече е факт. Скъпи приятели, самият Билд обръщат внимание на това. Продължаваме в русото на германската икономика и отиваме на следващата новинка, а тя е, че Шолц се зарича, че повече няма да изпраща необмислено оръжие на Украина. Това заяви германският канцлер в интервю за сега. Този вестник не ми е много известен. PNP, нещо като Паужър, Неопежър ли? Не знам. До PNP, така ще си го кажем. Просто стана любопитно се завъртя в интернета и реших да го споделя с вас. Решението за доставка на ракети на Украина не е лесна и всички съюзници помагат. Става въпрос за Таурус, която има 500 км доставка далеча. Доколкото е възможно, каза канцлера, общият размер на помощта на Украина от Германия през последната година и половина възлиза на около 20 милиарда евро. Толкова са спонсорили Германия режима на Зеленски. В материалът се отбелязва, че Берлин е снабдявал в властите на Киев с системи за ПВО и танкове. А сега Украина възнамерява да получи ракетите Таурус. Въпреки това, немското военно командване все още не е, т.е. военното командване препоръчва да не бъдат изпращани тези ракети, а политическото ръководство се колебае. Т.е. виждате, Германия от двете статии плюс първата на Bloomberg показва, че наистина Германия, най-силната икономика в Европейския съюз, изпитва изключително тежест в тази война. Така че
Няма какво да го коментираме казуса. Има само една статика, така, само момент, само да намеря, че някъде ми изчезна тази снимка. Може и да съм я изтрил без диска. Еми, да, изтрил съм я. Окей, няма проблеми, в Телеграм канала ми я има, скъпи приятели. Това, което исках да кажа, е, че на фона на всички тези новинки, това, което се показва е, че много долара е, има изключително голям дял в световен мащаб в търговията, а за сметка на еврото. Също се казва в тази статия, която се говори за валутите, че голяма част от... момент, само ще ви я покажа снимката, за да не говорим така на ангро, но държа да ви я покажа. Извинявам се много днеска. Така. Така. Ето е снимката, която исках да ви покажа. А, не е тази снимка. Къде изчезна снимката сега? Току-що я свалих. А, да, това е снимката. Тя просто е станала по друг момент. Няма е графиката. Ами така. И така, използването на долара в световната икономика. Виждате как се качва нагоре черната черта, как пада надолу чертичката, която е евро. Обяснява се в тази статия, че именно така, това също е Bloomberg, че именно заради, т.е. това е на базата на плащания по SWIFT, което показва, ако виждате, примерно в 2020-2021 година, колко са били близки двете валути и колко много е паднало плащането в евро. Така, няма да, нали, имайки в предвид и че руснаците спряха да ползват SWIFT, държавите, които работят с Русия, също не ползват вече SWIFT, заплащанията, не плащат в долари и така нататък, и така нататък. Това нещо обаче не спира долара да потиска еврото, което още един път доказва това, което много пъти сме твърдяли в този канал, че войната, реално погледнато санкциите, т.е. използването на военните действия не е против Русия, а използването на военните действия е унищожаването икономическия потенциал на Европа от страна на Америка. И че реално Русия и Америка в момента се получават ситуационен икономически, как да кажа, партньор в тази сделка. Да, те нямат официално подписано споразумение дай да разорим Европа. Аз съм го казвал и преди войната, в първите лайфове съм го казвал това нещо, там вече по страниците на Фейсбук, едва ли хората го гледат, че реално погледнато много пъти съм го сравнявал. Това е като една савана, където едно голямо тлъсто тяло на един голям тлъст бик умира и около това тяло трябва сега да се наредят и да се наядат и лъва, и хиената, и чекала, и лишояда. Всички те ще минат и ще го оглозгат това тяло, докато не останат накрая само кокали. Е, това е в момента ситуацията с Европа. Хиената в случая и чекала, и те си знаят, че просто каквото могат да вземат от лъва. Първо ще останат лъва да хапне малко мръвка, после лека по лека ще го сбият, но това, че ще го сбият, не означава, че ще го убият. Той вече ще е наяден и ще прецени, че няма смисъл да се бие за това, за това ядене и ще се отдръпне и ще им го остави. Така че това е, което в момента се случва абсолютно едно към едно с Европа. Просто германската икономика потъва все повече и повече. И така, следващата статика, знаете, аз имам любимци, обичам сутрин и тях да ги преглеждам. The National Interest, скъпи приятели, днес с уникален материал отново. Какво да ви кажа? Изобщо като цяло аз съм много очарован от тяхните статии напоследък, затова и така с гордост ви ги показвам. И какво става, за какво става въпрос? Путин подготвя работата на военно-промишления комплекс в случай на продължителен конфликт в Украина. Украина и нейните съюзници, за разлика от Владимир Путин, не бяха готови за продължителни военни действия.
пише за Йост. Той си е колонист, така да се каже, в смисъл човек на хонорар. Западът беше хванат неподготвен, водейки прокси война на изтощение без индустриална база, пише още той. САЩ и НАТО са болезнено наясно с факта, че западните арсенали са все повече изчерпани и нямат капацитет на снабдяване. Искам много добре да се чуй и това нещо трябва да ни е ясно. Западните САЩ и НАТО са болезнено наясно с факта, че западните арсенали са все повече изчерпани и нямат капацитет на снабдяване. И ще завършим какво говори Зак. И така, западният блок е на изчерпване на боеприпасите, на оръжията и войници. Докато руските дронове, артилерия, авиация нанасят удари по военната инфраструктура на въоръжените сили на Украина. Заключва Зак в статията си. Това, което можем да кажем, скъпи приятели, ние сме го коментирали тук, не случайно и днес споменах за тактиката с новите фабове. Тактиката на новите фабове е следната. Фабовете се грижат за, така се каже, за опорниците и за живата сила, а руската така, К-52-ките се грижат за тежката техника. Фабовете донасят необходимата тежест на определен тип скупчване на сила. Т.е. украинците в дълбочина на фронта не могат да си подготвят хубаво да си организират атаката. Това правят руската авиация в момента. Пускат бомби там, където трябва да има струпване на сила, техника и така нататък. И оттам нататък, като паднат тези бомби на 2, на 3, на 4, на 5, те много, много големи, много бомби не им трябва да падат, просто им трябва високо, точно в точния момент. Те си го постигат това нещо. Пускат си бомби, разбиват хората, живата сила там, карат ги да се раздвижат наляво надясно. Съответно, те не могат да си построят тактиката, това, което сме го показвали, да тръгнат в колона, да тръгнат да се разгръщат в колона в дълбочина от примерно 6 км, 4 км, 2 км, 1 км. Те това не могат да го направят, защото са потиснени. През другото време вертолетите си да чакат си в засада на ръба на, на ръба на фронтовата линия и буквално ги умотват. Това в момента се забелязва и от експертите и анализаторите на The National Interest. Изключително интересен материал, който радвам се, когато моите теории се опровергават, не се опровергават, а се потвърждават от такива авторитетни списания. И така, следващия материал, който съм приготвил за вас, е Русия продължава да доминира на зърнения пазар. Това става въпрос т.е. това е Фигаро, икономическата част. И така, с изключително висока реколта на пшеница за втора поредна година, след рокадите от миналата година, перспективите на Русия са доста добри за зърненият пазар. Русия ще продължи да доминира на пазара за зърно и през следващата година, 23-24, въпреки несигурността относно рисковето на корабоплаването в Черно море. Според доклада на Министерството на земеделието на САЩ, пак да кажем, доклад за Министерството на земеделието на САЩ. Тук не цитирам нито една руска преса и виждате, няма нито един руски агитационен материал. Тук е само изцяло единствено от западният мейнстрим, се говори. Така, на САЩ световните доставки на пшеница ще намалеят с 3 милиона тона, докато запасите леко ще намаляват. Това ще засили позицията на Русия като водещ износител в света. Руският износ отбелязва своите рекорди, като държи 23% от световната търговия на зърно. Тоест, виждате и Фигаро цитира Американското министерство на земеделието, в което те си направили труда, сметнали си ги тези неща и ние, като и ни умни хора, няма да се чудим. Ха, сега какво ще говорим? Ние просто влизаме, прочитаме го това нещо и казваме. Руснаците ще владеят пазара на зърно и през следващата година. Така че не случайно и те ще си позволят да могат да го направят това, да направят дарения на Африка.
Така, като се заговорихме за Африка, между другото, майче, днеска имаше още една интересна информация. Няма значение, продължаваме надолу по колонките. За къде е без английския The Telegraph? The Telegraph. The Telegraph. Украинският, украинският конфликт започна фазата на борба на изтощение, която е изгодна за Руската федерация. О, не! Така ли стана? Аз не знаех. Не знаехме ние, че тя е фазата на изтощение. Чакайте, вие не сте ли коалиция от 50 държави, водени от САЩ? Защо да е изгодна на руската страна? Вие сега ли се сетихте, че руснаците има изгодно този конфликт да се протака във времето? И така, виждате, че тази тактика, която е подбрана от руската страна, да се пестят снаряди, т.е. да се ползват целево във времето и така нататък, дава своето. В момента започва да тежи страшно много и Запада реално не може да намери нищо, което да противопостави. Но нека да се задълбочим в статията какво казват колегите от Телеграф. Толкова това коментира военният експерт, не съм аз, Робърт Кларк в колонката си за Телеграф. Още един колонист. Той смята, че недостигът на хора може да се окаже фатален за Украина. Между другото, аз сега взема и аз да стана един колонист. Трябва да видя коя медия трябва да ме препоръча. Защото аз съм колонист. И така, фатален за Украина. Киев отчаяно се опитва да се възползва от ранните си успехи преди нарастващите жертви и есения дъждовен период да унищожи бойните му способности. Пише той, ето. Този човек също осъзнава, че в момента Киев е в нарастващи жертви, че идва период, в който утилизацията ще се ускорява. Т.е. ние в момента го гледаме точно този период. Руснаците дигнаха мощности, в момента дигат процеса на утилизиране на враговете. И в момента това, което се случва вчера, днеска на Работино, е точно еманацията на този момент, в който 100 и говори се, че между 120 и 170 бойни техники вчера са били унищожени. Сега, ние ще чакаме клипове, за да видим тези дни ще ни завалят сигурно с такив тип клипове. Той смята, че потенциала на резервите на Руската федерация са в порядки по-големи. Около 7 милиона руснаци срещу 1,5 милиона украинци. Това изобщо... Както и да е, подминаваме. Това е жестоко, но просто изчисление. Киев няма достатъчно хора. Доброволци вече не се появяват. Няма достатъчен брой за поддържане на бойната мощ на армията. Тези, които са най-склонни да се бият, се записват в армията по-рано, пише експерта. Тоест, казвам с други думи, това, което също сме го казвали. Боеспособната част на украинската армия беше похарчена в началото. След това те отидоха, обучиха една част от армията в Западна Европа по натовски стандарти, въоръжиха ги и така нататък, и ги пращат. Само че те вече не могат да го направят този цикъл. Защо? Защото боеспособното население си замина. Сега трябва да идват децата на депутатите и така нататък, А те не искат да воюват. Така, това е така. Така, той смята, че няма да има втори опит за пробив на отбраната на Руската федерация през сегашното настъпление. Тоест, с общи линии, човека казва, че каквото са играли украинците и тук някъде залязох. Това е, което казва колегата от Телеграф. Хубав анализ. На мен лично ми допада, когато колеги, експерти от различни медии споделят моето мнение. Пак казвам, тъй като много хора ме обвиняват, че съм рубоджия. Пуснах тази снимка. Нека на то. Ще я махна, ще я скрия и след малко ще се върна. Много хора ме обвиняват, че съм рубоджия, че съм проруски и така нататък. Да, аз в този конфликт не го крия, симпатизирам на Украина. Но, на Русия. Не, че за украинския народ ми е безразлично. За мен е изключително тежко това, което се случва с украинския народ. Но във военния конфликт в момента съм на страната на Русия съм избрал. Но въпреки това, скъп приятели,
Аз нямам за цел да дезинформирам. Аз имам за цел наистина да ви, да ви информирам. И наистина да показвам това, което се мисли на Запад и това, което се получва да се говори на Запад. Защо? Защото нашите медии просто отсъстват. Нашите медии ги няма никакви и нашите медии не поемат отговорности за това, което се случва на българският медиен пазар. Дават се мнения да се говорят от най-различни абсолютно хора по медиите обикалят, които могат да си позволят и да платят. А сега, ако зад мен имаше някой човек, който беше решил да инвестира в мен и да ме направи експерт, аз мисля, че в момента щях да съм по всяка телевизия и да говоря какви ли не глупости, само и само, защото някой плаща за мен. Само, че в момента това не се случва. Аз се пробвам в YouTube канала да достигна до максимален брой от вас и да казвам това, което виждам, базирано не на руски медии, а на малките си знания по военно дело, плюс това, което се вижда от западните медии. Виждате, сами виждате, днеска ние цитираме изцяло, както всяка вечер, изцяло информация от различни медии, от западни медии. И така, нека да приключим с тази информация, а иначе за нея става, че днеска Нигер са помоли, са дали нота на френски посланик до 48 часа да напуска Нигер, като в следващия момент тръгнаха слухове, че Нигер, съжалявам, че Нигер едва ли не са казали също и на американците, само че военните днеска опровергават това и казват, че за сега искат единствено военната база в Наймей, столицата на Нигер, да бъде освободена от френският военен контингент. Сега, там леко напрежение избухва, има си там някакви, знаете си, колониално и така нататък, особености, но също така те са казали, че ако военните не напуснат базата до 48 часа, военните в Нигер ще бъдат принудени да я штурмуват, така че наистина много интересно се получава и на това направление. По принцип, като цяло, онзи ден гледах и ново интервю, скъпи приятели, което беше с един американец. Сега само, че не си спомням какъв беше, дали беше към военното разузнаване или към ЦРУ-то. В общи линии човека каза следното нещо, че идеята му каква е? Че не трябва да губят добрите си отношения в Нигер заради Франция. И че реално погледнато той казва така, нигерците имат проблем с французите, нямат проблем с нас. За нас далеч по-добре е ние да са договорим с тях, може би и Нуланд, за това отиди в Найджер, договори с тях, да се договорим с тях, за да могат те да остават нашата база, да си работи, да си оперира. Ние от своя страна трябва да има засвидетелстваме, че няма да взимаме страна в конфликта, ако те ни напринудат. Тоест, виждате, за първи път Америка с някаква внятна нормална политика. Сега, не знам дали Нулан е подействал по този начин да ги притиска нигерците, не знам дали Нулан ще се довери на военните. Аз в едно от предаванията ви бях казал, че един от хората, които направиха този бунт, е много близък с американското военно командване, което е на зона Африка. Така че нищо чудно да се договорят и за сега да го отнесат само французите. Ами в общи линии, скъпи приятели, това беше моят кратък новинарски сет. Радвам се отново, че бях с вас. Сега мога единствено да ви пожелая хубава, спокойна съботна вечер. Живи и здрави, ще се видим утре, може би малко по-ранко, ще видим как ще станат нещата. И така, спокойна, хубава, събота вечер. Чао, чао!